Но да се случи нещо, нали, такова сериозно и драстично с някой от нас, както с брат ми, просто не бях допуснала. Истината е, че за втори път идвам тук, откакто съм паднал. Не за друго, нямам притеснение, нямам какво да правя тук. Гледам нагоре, гледам нагоре. И смятам, че един ден и семейство мога да си имам с него. Много ми се иска и той да го повярва това, че дори детенце да му рода. Той, не знам дали е споменал, но успя да се качи горе до неговия си апартамент. Значи аз съм приел, че съм на количка, но никога няма да се примиря, че съм на количка. Ако мога да ходя на ръце ще ходя.